Здравейте! Аз съм Алекси и днес ще си отговорим на един важен въпрос. Какво прави наша шумоизолация на компресор наистина ефективна? Това е правилната комбинация от материали. Ще започнем с първия – Viscoam Autoadhesive. Това е високоплътна самозалепваща мембрана с дебелина 4 мм и тегло 6,5 кг на квадратен метър. Тя добавя маса към конструкцията и ограничава преминаването на шума в нискочестотния звуков диапазон. Другия материал, който съм приготвил тук, е човапрен. Той е с дебелина 20 мм и плътност 110 кг на квадратен метър. Това е втория компонент в системата за звукоизолация на компресор, който спира шума в средния и висок честотен диапазон. Комбинацията от тези два продукта осигурява пълен контрол над шума и дава перфектни резултати. При проекти с по-високи изисквания за звукопоглъщане може да се използва и K-Sound 25 мм на място на човапрен. Това е материал с отворена клетъчна структура и плътност 140 кг на квадратен метър. Той абсорбира звука в широк честотен диапазон чрез преобразуване на звуковата енергия в топлина. Това са само някои от нашите решения за спиране на шума. И за това ще го кажа отново. Ефективната звукоизолация започва с избора на правилните материали. За да направите вие този избор, свържете се с нас и нашия екип от консултанти ще ви съдейства. Това бях аз, Алекси от Super Sound. Благодаря ви!